Няма как. Е, щом така мислиш, но винаги си бил връзан. Колко пъти идва при мен, Не, така си мисля. колко пъти идва при мен да искаш пари за курви и за развлечения. О, боже, и какво? Колко пъти? Колко пъти? Доста. Много. Доста. И какво искаш? Не, аз съм те ударил с... колко беха? 800 милиона. С капения ти син. Нали? Скапе, Представи си, че... Ма не, скапания не, си. не, слушай сега, слушай сега. Представи си колко сте сбъркани от тази фамилия, що ония олигофрен успее да открадне пари от теб. А представи си, ако исках аз нещо да направя с вас, какво ще да направя? Он е олигофренка да го наричаш. Вече няма да се появи скоро време. О, аз го чакам. Само да се появи. Скоро нема не. Повярвай ми. Но представи си, он успева да открадне такава тлъста сума от вас. А представи си, аз ако решим да почнем да ви изтрепвам един по един, какво ще стане? Знаеш, какво ще ти кажа? Ти, че си последен. Ако решим. Но няма да паднем на вашето ниво. Просто, че ви оставим вие сами, че се изтрепете. Ето, днес ти липсва едно око, утре, че ти липсва нещо друго. Мгм. Точно в твой стил. Какво направи времето изтече? Още не има още 3 минути. Действай, защото ти изтече времето. Давам ги само в брой. По банков път в брой. Пращаш на този Моля? телефон. Пращаш на този телефонен номер и ще получа разписка. Даже няма смелост за човека да дойде да му ги даде лично. Мгм. Този човек ще поседи. След малко ще дойде да те пребере. От него зависи как ще те пребере. За мен се не се притеснявам. Почвай после да се притеснява за тебе си. О, Трябва... благи ми синко. Трябва... Не Благи съм ми син. синко, така мога ти кажем. Не Не си, не заплашвай съм... дъртото. Само да ти кажем. Това, че са завързани ръце, не означава, че пак не мога да ти скорми. И какво ми вадиш тази чекийка само? Та чекийка ще ти обръсна главата. О, боже. Типично. Сега ме слушай много внимателно. Почна много да ми рипаш на виждите, което не е добре. Затова мисля да приключа с теб. Да те ликвидирам. Неква последна молитва имаш ли? Срал съм ви на фамилията и на теб отгоре. Това за сраното сме го разбрали. Мога да се помолиш. Друго няма какво да кажа. Няма какво да кажеш. Помили се. Давам ти шанс да се помолиш на Господ ли, на дявол, на който вярваш. Не се молим пред никой. Срал съм ти на фамилията и на теб отгоре. Аз не искам на мен да се молиш. О, Аз не, не не, искам. не. Ако че го правиш, го прави. Не. Но гледай М- като го правиш, гледай да м- е по-хубаво. Мога да кликнеш. Мога ме фане за дедови, няма да кликна. Само съм те наранил.
Дозволен. Закъсня се една минута. Пратил съм ти локация, мога да дойдеш да си го пребереш. Но как ще си го пребереш, как ще го завариш, не ме интересува. Довиждане. Чао.